изред на всички. И така, исках само да направя това. Това ще е едно от много малките ми видеоклипове, които съм правил. Но искам само да ви съобщя, че вече не се казвам Assassin BG, а Assassin Boy. И също да ви съобщя, че скоро може да снимам поредица на Assassin's Creed Brotherhood или Assassin's Creed 2, не знам аз. Но просто ще снимам поредица на някои от видеоигрите на Assassin's Creed. И да, това общо исках да ви кажа, че в клиповете няма да казвам, че съм Assassin BG, а Assassin Boy, защото вече така се пиша. Това е новия ми ник. И направих това видео, защото аз вече съм сменил ника си така, Assassin Boy, но просто някои от вас може да се чудят защо първо Assassin BG, а после Assassin Boy. И така, да, това бях аз. Абонирайте се, дайте лайк и чао!